Жалко, но остров пълна драма трябва да бъде затворен от съображение за безопасност. Шегичка, все едно ни е грижа за безопасността. Време е за остров пълна драма по Cartoon Network. Миналия път в остров пълна драма. 22 души ще прекарат 8 седмици в този прогнил летен лагер и ще се състезават с съотборниците си. Първото състезание е нищо работа. Не съм подписвала такова нещо. Химало, тате, здрав съм аз и притеснявам се за вас. До вече мисля си, че знам кога ще дойде моя ден голям. Искам звезда да стана и до звездите ще блестя. Победата при мен е да. На всичко съм готов за живота нов и ще мечтая. Искам звезда да стана. Днешното изпитание е от три части. Първата е да скочите от тази скала, висока 300 метра, в това езеро. Древолейка! Ако погледнете надолу, ще видите две зони. По-широката представлява частта от езерото, която сме напълнили с нервни... човекоядни акули. Тази зона е зоната за безопасност. Това е вашата цел. Там сме почти сигурни, че няма акули. Ти луд ли си? За всеки член от отбора ви, който скочи и успее да остане цял, съндък с материали ще го чака долу. Във всеки съндък има части, които ще са ви нужни за втората фаза на изпитанието. Да направите една вана. По-добрият отбор получава до вечера лудешко парти с гореща вана. Загубилите... ще изпратят някого у дома. Да видим. Първи отбор. Отбор Костур. О, уха. Кой иска да е пръв? Хей, ама не се тревожете. В тези шоута изпитанието първо се тества, за да се уверят в безопасността. Трябва първо да тестваме изпитанието. Знаеш това? Да приличам случайно на каскадьор? Не, но тези, които имахме, са всички в болница. Хайде, скачай страхливо, пиле! Не получавам достатъчно пари за това. Хей! Успях! Успях, човече! Нещо мина покрай мене! Кри, човече! Има нещо във водата! Долу, момче! Е, на мен изглежда безопасно. Кой е пръв? Дамите първо. Добре, отивам. Нищо работа. Просто ненормален скок в обръчия досания кули. Няма да стане. Аз не скачам. Малко те е страх? Да, страхувам се от височини. Няма нищо, приятел. За съжаление, това те прави и страхливец. Затова ще трябва да носиш това до края на деня. А, стига, наистина. Бок-бок-бок! И сега си тръгваш като пъзлю. Ей, на там! Следващият! Да!
мразя да става така. Извинявай, Крис. Аз имам заболяване. Какво заболяване? Такова, което ми пречи да скачам от скали. Може доста да те е страх, но така отборът ти може и да не победи. И няма да ти е приятно. Това е пресметнат риск. Видях другите. Няма да скочат деветима. Добре. Имаш шапка на страхливка. Е, обобщавам резултата. Чакай. Двама страхливци и 8 скачат. Един липсва. Аз няма да скачам без Кейти. Ние трябва да сме в един отбор, Крис. Моля те! Може ли? Може ли? Може ли? Може ли? Може ли? Може ли? Аз ще се разменя с нея. Добре, стига! И двете сега сте от костура. Изи, ти си в крещящия гофър. Да! Сега е ваш ред, момичета. Идваме! Страхотен костур! Добре, с това стават 9 скочени и 2 страхливци. Крещящи гофери, ако ги победите, ще тръпнем количката, за да товарите съндъците. Яко! Добре, деца, кой ще бъде пръв? Съжалявам много, но няма да го направя. Защо не? Хей, дават ме по телевизията. Ще си намокря косата. Шегуваш се, нали? Ако тя не скочи, аз оставам. Още скочите! Казва кой? Аз го казвам. Няма да изгубя състезанието, защото си с прическа разглезана, клапачке. Махай се, гето момиче, с тясно трико и мечти за раб звезда. Малка глезло, дето чете само списание и мечтае да е кралица на бала в гимназията. Е, поне съм популярна. Ще скачаш! Така ли? Лешона, ще те убия! Ей, хвърлихте където трябва, нали така? Да най с мен да е същата! Мислих, че това ще е някакъв конкурс за таланти. Ха-ха-ха, да! Не! Много ме е страх. Много съжалявам. Излага се много. Нали? Точно така. Да го направим. Да! Добре, хора. Остана само един. Този скок ви е нужен за победа. Никой не те притиска. Добре, притискайте! Давай, скачай, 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 направи го! Бях си доста изнервен. Работата е, че аз не съм толкова добър пловец. Гледам го там на скалата и си мисля, нулев шанс да успее. Всъщност си помислих, че ако скочи, това е краят. Добре се засили, приятел. Ще успееш. Сега аз ще умра. Сега определено ще умра от това. Давай, здравеняк! Победители! Съкрещящите гофари!
Беше страхотно, приятел. Какво има? Ами, май загубих банския костюм. А това не е рано случайно, 48 бутилки остават! Ау! Май ми се заби тръска! Муква и си вдигай съндъка! Пъзла! Хей! Само аз имам опит в лагеруването тук! Трябвам ви! 32 бутилки, ако падне случайно! О, трябва да посетя храста! Побърза, изоставаме! О, и аз трябва да отида! Нима, боже мой, аз също! Ох, мисля, че нещо ме ухапа! Ако падне една случайно, 28 бутилки остават! Вижте тук! Ето го и лагерът! Беше доста лесно! Аз съм приятно изненадан! По-добре ли е? Да! Нека да вървим! Окото ми се подува! Уф! Нещо ме сърби! И тепи също! Много ме сърби! От какво ли е? Умнете, може да използвате само зъби, за да отворите съндъка. Това беше моя идея. Хей! Мисля, че го отворих! Ау! Протрих си езика! Много ме сърби сега! Моето сякаш ме гори! Не мога! Аз ще се почеша! Вие сте много изостанали от другия екип. Ама, много назад. Какъв е проблемът? О, прав си, имаме проблем. А, боже мой, много е зле. Клекнахте ли, когато пишкахте в гората? Да. Случайно да видяхте над какво растение клякате? Имаше овални листа и зелено и много нагъсто. А растеше ли ниско? Горе-долу толкова. Клекнали сте над отровен брашлян. Моля те! Това е страхотно! Някой да ни помогне! Ей, вижте това тук! Имам си дърво! Аз имам инструменти тук и нещо като покривало. Просто исках да кажа, че не говорих сериозно, че си от гетото и за раб звездата и... Чудесни обици! Много са хубави! Сериозно? Е, извинявай, че те хвърлих от скалата! Няма нищо, така стана добре. Мир? Да, да, спокойно! Мислиш ли всички неща, които каза на Лапонда там? Лешона! Ах, не, ще види тя! И това са най-грозните обици, които съм виждала изобщо! О! Но ако я мразиш, защо се държиш така? Никога ли не си гледала реалити шоу? Дръж приятелите си близо, а враговете още повече. Приятелка ли съм ти? О, да. За сега. Най-накрая. Хей, какво става, бе, хора? Не ви ли липсват двете белички? Те пият вода. Да, явно пият отзад. Смешно. Ау, какво ти е това на окото? Нищо, просто алергия. Май става по-зле. Млъкни, не трябва да го разбират. Хей, чуйте, още не е късно. Можем да се справим. Кажи. Това е много гадно. Добре, вижте. Трябва да построим вана и ни трябва способен менеджер. След като всъщност само аз съм била, се избирам сама. Възражения? От какво започваме, циклоп? Отворете съндъците. Бриджит,
Доведи момичетата. Трябва ни всякаква помощ. Страхотна гореща вана! О, да! Яко! Е, май това са победителите! Крещящите гофари! Гофари? Спасени сте от елиминации и ще се къпете в страхотната гореща вана до края на лятото. Честно! Костурите, какво да ви кажа? Гадно е да съм на ваше място. Ще се видим край огъня и някой ще съжалява. Печелихме! Всички оставаме тук още цели три дни! Тук ще останем, тук ще останем, и сме страхотни, и победихме! Какво ще правим сега? Трябва да измислим кого да изгоним. Ами мисля, че трябва да е принцесата, ако не, е този здравеняк. Моля? Защо? Щото, освен ако не греша, само вие двамата носите кокошите шапки. И ако ще местим камион, май ще ни трябва този здравеняк. Но аз ви трябвам! Единствено аз! Знаем! Била си истински лагерник. Кого ще избереш? Предлагам него! Няма! Тоест, няма сол? Няма сол на масата. Жалко. Хей, той поне скочи от скалата, пъзло. Лъквай! Ей, успокой топката! Взе да става много напечено! Ядох достатъчно гадости за един ден. Ще отида да поспя. Но не можеш! Трябва да решим кой си отива! Не разбирам защо загубихме, ей! Като другите имат шест момичета! А? Това пък какво означава? Да, Зобрачо! Кажи сега! Ами, момчетата са по-добри в спорта от момичетата. Ама че работа! Как можа да кажеш това? Татко каза да внимава с момичетата тук, ей! Да им помагам, ако не могат да се справят. Мислиш, че няма да се справим, а? Не мисля. Добре, сега, нека да го пуснем. Поне не мисли, че момчетата са помни от момичетата. Но си е тъй. Готин трябва много да научи за реалния живот. Отбор Костур. В лагера бомбончетата представляват вкусно лакомство, което да хапнеш около огъня. В този лагер бомбончетата представляват живот. Всички гласувахте и взехте решение. На този поднос има само 10 бомбончета. Когато ви извикам, елате и си вземете бомбонче. Този, който не получи бомбонче тази вечер, трябва незабавно да се върне на кея на срама и да се качи на лодката на загубеняка. Това означава край на играта. Без право да се връща. Изобщо. Първото бомбонче давам на... Джеф. Тайлър. Уху! Да! Имам място на масата! Кейти! Бриджит! Диджей! Харолд! Да! Сейди! О, да! Благодаря! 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 Дънкън! Хора!
това е последното бомбонче за вечерта. Не съм изненадан. Видях да си бъркаш носа, готин. Не е хубаво. Кеят на срама е натам. Останалите, хъпнете бомбончетата. За сега сте в безопасност. Да, този лагер е още доста гаден. Но след като останах, може да се опитам да спечеля. За крещящите гофари! За крещящите гофари! Дай гофър! Дай гофър! Дай гофър! Дай гофър! Дай гофър! Дай гофър! Дай, дай, дай гофър! Записвате ли това? Добре. Нека си правят малкото парти колкото искат. Но аз ще спечеля състезанието. И никой няма да ме спре.